Здравейте, аз съм Славчо Тошев, а вие отново сте с предаването Интересно. Тази седмица съм ви приготвил един конкурс, а именно Мис София. Ще ви покажа кое е най-красивото момиче в София, както и нейните подвластнички. Ще ви покажа всички интересни гости, както известните, така и безизвестните. Очаквайте най-доброто! Здравейте, заставам до Страхи Гамовски, който наистина прави едни от най-добрите конкурси. Днес ще ви представи Мис София. Кажи ми, дълъг ли беше кастинга, за да намериш толкова красиви момичета? Ами, продължителен и така очудващо, че по новите системи по Фейсбук се появиха много участнички. Просто невероятно, аз съм жах да поверам, защото това, разбира се, от няколко години. По-рано трудно ги набирахме, но сега се повиха много момичета и реално оставихме около 15, защото тук малко залата е по-малка и няма как да участват повече момичета. Разбирам. Първоначално колко момичета се явиха и пожелаха да участват в Мис София? Еми някъде около 40 момичета се явиха. Разбира се, направихме сериозен кастинг, защото критериите за конкурса са, че определена възраст, над 18, под 27, отделно не трябва да са женени, не трябва да имат деца и така нататък. Значи имаме игнориране на женените и тези, които са родили вече, така ли? Не могат да бъдат Мис София? Ами абсолютно ги игнорираме, защото правилата на световните конкурси, които ние държим, а те са над 15, като почне Мис свят, Мис селена и така нататък, всеко момиче, което отива, го проверяват. Абсолютно. И по новите схеми веднага излиза, че примерно или има голи снимки, или има дете и веднага ги отстраняват. Както преди 2 години едно момиче го изпратихме, щехме да го пратим на Мис селена, оказа, че е 17 години. Дами и господа, да знаете, не може да бъдете майка, не може да бъдете под 18 години, за да участвате на международен конкурс, който е с голям престиж. Победителката днес къде ще участва и къде ще представи България? Ами, значи, ние сега в момента имаме 2 конкурса. Едната отива на един много сериозен конкурс в Индия, а втората отива в Румъния също на много сериозен конкурс. Като първите 3 добиват право да участват в нашия конкурс, който ще определи победителките за Мис свят и Мис юниверс. Значи това, което чувам, нещата са доста мащабни, доста сериозни. Имаме ли финансиране за тези пътувания и за участията на победителките зад граница? Еми, почти нямаме. Но все пак ние работиме с чужите фирми в чужбина. Те знаят, че България положението не е много-много добро и така ни правят специално на нас някакви отстъпки. Като реално ние поемем само билетите, а там всичко им е поето абсолютно и получават много сериозни подаръци, разбира се, на тия конкурси. Значи, всяка една майка на момиче, което пътува зад граница и си участва в подобен конкурс, може да бъде спокойна. Значи, вижте какво, трябва да ви кажа, че участието в световните конкурси, защото в България много хора не са запознати. Примерно на Мис Юниверс, аз съм бил няколко пъти, дори с Доналд Тръмп съм говорил 2 пъти. Имайте предвид, че на 4 момичета се една жена ги охранява. Много сериозно. И ако някой момиче случайно иска да отиде до аптеката, тя отива с тази жена с 2 бодигарда. Това наистина беше много важно, защото много семейства са притеснени за своите деца. Никак. Бъдете спокойни. Всичко в тези конкурси наистина е на високо ниво и единственото, което може, е само да спечелите, ако вашата дъщеря представлява България на подобен конкурс. Благодаря ти, Страхо. Само последно за Мис Юниверс искам да ми кажа. Кажи. Изпратих едно момиче в Лас Вегас. Майка и баща и приятели бяха в един хотел. Те се видеха един път за 5 минути в разстояние на 20 дена. Един път за 5 минути, защото ги охраняват просто железно.
Представи се и от кой квартал в София си? Така, аз съм Илияна Цикарова, на 17 години от град София. Очакваш ли тази вечер да се окичи с най-голямата корона? Ами, смятам, че всяко едно момиче има надежда за това, след като участва в този конкурс. Представлява ли ти трудности да държиш микрофона, тъй като не трябва да си го подаваме по всяко време? Не, не ми представлява трудност. Следващото нещо, което ще те питам. Гаджето ти как приема конкурсите и радва ли се, когато ти печелиш по-големи награди и плаче ли с теб, когато получаваш просто утешителните награди? Ами, не мога да ти отговоря, защото нямам гадже. Защо все още няма достоен за тази красота или просто имаш прекалено високи изисквания към мъжете? Нещо по средата. Кажи ми, една миска пада ли си по големи мъже с татуировки, с бради, с бръснати глави или си пада по по-различен тип мъже? Важно е как се държи с теб, а не как изглежда. Например, аз как трябва да се държа, така че да ти направя добро впечатление? Ти си ми малко голям. Даме господа, водещия на интересно Славчо Тошев е твърде възрастен за подобно момиче. Благодаря ти. Благодаря ти, ти беше искрена с нас. Пожелавам ти успех и нека най-доброто за теб да предстои, както в конкурсите, така и сред мъжката аудитория. Мерси много. Кажи ми, този стайлинг сама ли си го избра или имаш човек, който се грижи за всичко това? Ами да, човекът е... Това е марката. Вече имам и роклички към спортната линия, която имам и бански, и екипи за танцьорки. Най-вече, разбира се, линията е спортна, но това са ни рокличките кутюр. Сладки са, нали? Разбира се, невероятно. И не само роклите, а и човека, който ги представя. Кажи ми вече, музиката на втори план ли е? Не, музиката винаги е на първи план. Съвсем тук преди няколко месеца излезе новата ми песен. Значи съчетаваме музика и тези невероятни дрехи, които правиш, да вървят ръка за ръка. Да, да, съчетаваме ги. Даже имаме в клиповете така да се каже продуктово позициониране на нещата. В предпоследния клип, целият клип е с мои дрешки, всички момичета, бански, в фитнеса. Зависи каква е тематиката на парчето, разбира се. Така че... От толкова много ангажименти, остава ли те време за мъже? Защото това е много важно. За тази фигура, която предлагаш, има ли човек, който да й се радва? Или няколко? Ами, не, няма човек. Търси се. На какви критерии трябва да отговаря? Ами да е сладък. Футболист или ММА боец? ММА боец. Музикант или милионер? Може и двете да е. Трябва ли да е достатъчно надарен мъжа до тебе? Надарен умствено. За другото можеш и сама, така ли? Ами не, просто не съм попадала на ненадарени. Даме господа, представих и Анджи, тя е неповторима. Дори и след 20 години да я видим, тя ще изглежда по същия начин в целия си блясък. Пожелавам ти приятно гледане. Мерси, мерси, обичам ви. Здравей на поредната участничка в конкурса Мис София. Готова ли си днес да пребереш най-голямата корона? Ами, готова съм, обаче има много хубави момичета и със сигурност им пожелавам много голям успех и дано да спечелят короната. Ти не си ли егоист и не искаш ли всичко за себе си? Не, искам всяка една от нас да излезе на сцената и да покаже какво може. А ти какво можеш, освен да излезеш на сцената? Можеш и да пееш, да танцуваш, не, да харчиш пари. Не. Мога да се занимавам само с здравословни начини на живот и с фитнес горе-долу, но само толкова. Имаш ли постижения в тази сфера? Златен медал на фитнес? Не, чак такива постижения нямам.
А преди това участвала ли си в конкурс за красота? О, разбира се, вчера даже бях на конкурс за красота и днес отново съм. Какво ти носят конкурсите за красота? Едни незабравими моменти и щастие, много запознанства и неописуемо преживяване. С този външен вид липсват ли ти запознанствата, че е нужно да се явяваш на конкурс, който е в 11 часа през нощта? Не, но това е едно прекрасно изживяване, което го пожелавам на всички. Харесваш ли изцяло себе си или има неща, които би променила, ако можеш? Разбира се, че има неща, които бих променила и тези неща ще ги променя само с тренировки и нищо друго. Изглеждаш чудесно. Благодаря. Пожелавам ти успех и надявам се на следващия конкурс, който участваш, да бъде поне в Лас Вегас и ние да дойдем и да го отразим. Дано, дано. Имате най-леката задача тази вечер да избирате и да гласувате от най-красивата, най-красивата столичанка ми София 2019. Пробвах преди малко с журито, опитах да вкарам малко кеш, но не ми се получи. Дами и господа, в предаването интересно вече изобилието се чувства. Вече не съм до една миска, а съм до две момичета. Кажи ми, приготвила ли си най-голямата чанта да пребере всички награди, които те очакват днес? Абсолютно винаги. Кажи ми, харесваш ли всичко по себе си и готова ли си днес да спечелиш? Готова съм да спечеля, но не харесвам абсолютно всичко по себе си. Ако и двете застанете на финал и има битка, би ли е заскубала да спечелиш златната корона и всичко най-добро за първото място? Дали бих я подкрепила? Не, дали бяхте направили един двубой, не, да се хванете за косите? Не, не, никога, по-скоро ще я подкрепя. Значи, тя ако пожелае да стане номер едно, ти ще й отстъпиш титлата. Без бой. Да, няма да се бия. Не е истински бой, само по правилата, честен. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Отговаряш ли на мъжете, които ти пишат? Не, само на определени. Кой е най-готиният мъж, който те е канил на среща? Ами сегашното мигаче. От колко време сте заедно? Съвсем скоро. Ти си ги сменяш, за да не отлежават при теб, така ли? Не, напротив, не съм си ги сменяла. Това е второто мигаче, така че... Вълнуваш ли се за това, което предстои тази вечер? Да, разбира се. Много. От какво ще бъдеш доволна след края на конкурса? Ами от цялото преживяване, от момичетата, с които се запознах. И въобще всичко е много интересно и забавно. Запознанствата са нещо, което много обичаш, така ли? Да, обичам да се запознавам с нови хора. Веднага, дами и господа, в ефир. Приятно ми е. Аз съм Славчо Тошев. Имаш още едно запознанство. Надявам се да ти е донесло успех. Ако не днес, поне след няколко години. Висока 168 см. Гръдна обиколка 90, талия 60, ханш 88. Обича и нейните интереси са любител на спорта и танците. Номер 4 Кристина Пламерова. 171 см, гръдна обиколка 88, талия 64, ханш 89. Обича да плува и то в дълбокото. Браво, аплодисменти, дами и господа! След всички тъмнокоси момичета, до които застанах, най-накрая застанах до русокоса момиче, което изглежда страхотно. Ти си Мис София 2017. Какво ти донесе тази титла? Ами, донесе ми много приятни емоции, може би малко повече работа в модната сфера и така. Дигнаха ли се главоломно доходите ти след короната? Пожелаха ли те много големи брандове? Да, така е. Пътувала съм до Монако за снимки и до другите стана. В Монако, тъй като знам, че класата е голяма, намери ли един джентълмен, който да направи впечатление на теб и да бъде в сърцето ти? Аз го намерих вече, той е българин. В България си намерила истинската любов. Така съм. Уау, колко сладко! Колко време мислиш, че съществува истинската любов? Според зависи, но ако намериш правилния човек, може би за винаги. А ти в България ли си родена, тъй като виждам не. Някакъв руски акцент? Рускиня съм, да. Наистина ли рускините са адски сексуални и обичат това нещо, което го обожават мъжете? Не знам, по принцип има такова мнение, да. А ти как се чувстваш? Не знам.
няма да коментира. Дами и господа, тя е много срамежлива пред камера, но зад камера кажи ми каква си. Не, няма да коментира. Отново заставам до нова двойка от участничките в конкурса Мис София. И за да ви докажа, че освен умни, те могат да бъдат и адски красиви, ви ги показвам и обосновавам думите си. Коя е столицата на ЮАР? Ами, мисля, че е Кейптаун. Дори аз мислех, че е Йоханесбург, но това момиче ме изненада. Кейптаун ще проверя специално, като се пребера вкъщи, дали аз съм познал или то. Това тяло колко пъти на седмица тренира и по колко време? Всеки ден по 12 часа на работа и 3-4 пъти седмично по час и половина във фитнеса. Значи, освен че изглеждаш така, ти работиш? За съжаление, да, на две места. С какво се занимава момиче като теб? Салонен управител съм. В заведение посрещаш, да настаняваш и... Да, и графици, и гледам какво се случва в заведението. Направило ми е впечатление, че повечето хостеси са адски надути в заведението, да, на работното си място. Такива. Кажи, ти такава ли си? Да, такава съм. Гледаш ли с пренебрежение хората, които не познаваш? С усмивка, аз не ги познавам всичките. Тъй като наистина съм виждал пред мен как холивудски актьор е отпратен и след това даден човек от студентски град е добре дошъл. Ти правиш и подобни неща? Не, не ги правя. Кажи ми, ти ги тренираш и често? Ами аз се занимавам с хип-хоп танци, така че да кажем да. Водеш ти с тази фигура, можеш ли да го научиш на няколко движения или не подлежи на абсолютно нищо? Не. Къде могат да те намерят хората, за да видят тези хип-хоп танци? Това е реклама сега. Извинявай, това почестване от крастата ли или просто има нещо, което те тормози? Исках да си оправя косата. Без глупости, моля. Дами и господа, една жена, когато оправя косата си, значи има интерес към даден мъж. Този мъж да не е водещия на интерес, Славчо Тошев. Да. Последно, какво ще кажеш пред нашата камера? Славче, оставяме те на мира. Що ме оставят на мира, време и аз да си почина, не мога да работя постоянно. Заставам до гласа на България. Ти днес си жури на Мис София. Безпристрастен ли ще бъдеш и нещо може ли да те подкупи? Ами, не знам дали мога да ме подкупим, а сега в България така вървят подкупите, че всичко върви към някакви по-големи неща, така че ще се опитам да видя какво ще ми предложи. Но по принцип ще оценя красивото определение. На какво би се зарадвал като подкуп? Не, шегувам. Женски ласки или финикийски знаци? Не, за мен е важно красотата, нежността, финността и да видя една натурална девойка, която да изглежда наистина натурално и нежно. Не знам. Като ги видя на пръв поглед, има ли момичета, които ти направиха впечатление? Да, определено има готини момичета, които ме кефят. София е определено има красиви момичета. Би ли взел някой от тях за твой клип? Да, определено да. Що е? До мен вече Ани Петкова. Трудно ли се прави
всичко това в България? Да, доста трудно. Първо, момичетата не са професионални модели. С професионални модели се работи доста по-лесно, а те в рамките на 3-4 дни трябва да се справят и с хореографията, и с поведението, и с обличането на дрехи. Тъй като знам, че в последно време младежите са адски недисциплинирани, тебе слушат ли те и лесно ли се оправя с тези красиви момичета? Да, момичетата този път състава е много добър. Много послушни и много изпълнителни. Освен мис София, дами и господа, ви предлагам и мис България свят 2016. Какво те доведе на конкурса? Да видиш как е конкуренцията ли? Не, няма конкуренция. Стискам палци на всички момичета. Някой от тях може би е бъдещата мис България 2019. Кажи ми, твоята титла какво ти донесе? Много контакти, много запознанства, много нови възможности, както за професионални ангажименти, така и аз обиколих света след мис свят. Между другото, направих доста приятелства с момичетата, които бяха представителки на националните конкурси. Даже бях на сватба в Мексико, искам да ти кажа след това. Сред толкова много приятелства, намери ли няколко любови през това време? Не, аз съм категоричен сингъл. Не намери нито едно момче, с което да се поцелуваш и да бъдеш малко по-близка. Славчо, аз съм сингъл. Мисля, че е достатъчно категоричен отговор. Това означава ли, че не си падаш по мъже и се заглеждаш в жените и затова си тук на мисъл? Не, слава Богу, не съм толкова разочарована от противоположния пол. Все още в търсене на подходящия човек съм. Не мога да ги разбера тези хора. Ако е с бели обувки, с тениска и с костюм, отговаря ли на твоите критерии? Ако е готин, може би. Искам и аз. Тя е част от журито на конкурса Мис София. Представи се. Здравейте, Анна Рейнова, кралица на фитнес за Европа. Друго какво да кажа за себе си? Кажи ми, ти безпристрастна ли си или имаш някоя приятелка, която ще подкрепиш в гласуването? Нямам лични приятелки, но ще се постарая да избера момичето, което има най-силно присъствие и е най-положителна. Знам, че всички момичета имат специален профил, по който да застанат. Ти леви или десния си профил харесваш повече? В Амфас. Днес като видя участничките, има ли по-красива от тебе? Всички са по-красиви от мен. Без глупости, моля. Втората подгласничка тази вечер е София 2019. Номер 9. Йоана Василева, дами и господа. Ще продължиш ли да се занимаваш с конкурси и какво предстои за теб от тук нататък? Не съм сигурна дали ще продължа да се занимавам с конкурси, по-скоро с нещо малко по-сериозно и ангажиращо, отколкото конкурси за красота, обаче хареса ми като цяло, като за първи конкурс, да се тръгне с титла даже направо. Значи славата започва да те завладява. Кажи ми, тя ме влече, обаче мен не ме блазни. При първите си докосвания на мъж, ще си сложиш ли короната да сте малко по-различни от досега? Не отговарям. Точка 18+. Майка ти и баща ти знаят ли, че си тук на този конкурс и подкрепиха ли те? Честно ли да ти кажа? Да. Не, не знаят. Сега е въпросът да кажеш, мамо, аз печелих. И тя ще се хване за главата, ще каже, Йоана, защо се излагаш? А според теб изложи ли се или се представи чудесно? Банските малко ме притесняваха, смисъл да излезеш полугол на сцена пред супер много хора. Ми не е много окей, като цяло, като замислиш. Ама, нали имам титла, ще им кажа. Нямам къде да бягам. Би ли скрила кадрите от баща си? Той няма да ги види. Дами и господа, бащите винаги са в наведение за красивите си дъщери. Те знаят, че съм красива, не че ходя по конкурси.
Благодаря ти, ти беше чудесна, както на сцената, така и пред обектива на предаването. Интересно и пред мен Славчо Тошев. Желая ти успех! Победителката на Мис София 2019 е номер 4. Заставам до чисто новата Мис София. Кажи ми, изненада ли те титлата или просто беше очаквана? Определено се изненадах, да, не го очаквах. Тъй като ще представиш България в Индия, а там е малко по-различно. Готова ли са с всички ваксини, които трябва за Индия? Не, не съм се подготвила чак за там, но сега ще се подготвя. Кажи ми, колко време ти отне подготовката за този конкурс Мис София? Тренировки и цял един ден грим, прическа, беше доста натоварено. Включваш ли гаджето в тренировките си или ти ги правиш самостоятелно? Самостоятелно тренирам. Кажи ми, с какво мислиш да се занимаваш след тази титла и ще продължиш ли да участваш в конкурси? Ами, не знам, честно казано, не съм мислила по въпроса, дойде ми наистина много изненадващо и нямам идея. Дали ще продължа с конкурсите, със сигурност, защото трябва да отида в Индия. Вярваш ли в истинската любов или мислиш, че тя е преходна? Вярвам. Заставам до най-красивия мъж на България. Кажи ми, какво спечели ти? И, да ти кажа честно, една свобода и нещо, което е по-различно от ежедневието и рутина, която е всеки ден. На какъв конкурс ти беше се признат? Ами, мистер България, нали, сега в момента, който спечели, наскоро и 2019-та мистер Уорд, отивам в Филипините на състезанието с 130 държави. Вау, колко сладко! Красив мъж като теб, има ли дама до себе си или най-доброто предстои за теб? Ами честно ти кажа, най-важно е за един мъж да има една силна жена зад него, така че естествено, че имаме една жена. Искам и аз! Това беше всичко от нас и предаването интересно. Надявам се, че ви е било интересно. Надявам се, че сте харесали актуалната Мис София, която бе избрана преди секунди. Очаквайте ни следващата седмица в ефира на Евроком, вторник, 22 часа.